След продължило денонощие и половина издирване, спасители откриха и втория изчезнал в Пирин турист. Той е в добро здравословно състояние. Спасителната акция започна след сигнал, който намереният днес мъж и негов приятел подали до планинската спасителна служба, след като загубили пътя във вторник вечерта. Спасителите веднага тръгнали към тях. Вместо да чакат на място, двамата мъже продължили да се движат високо в планината. Така връзката с тях се загубила. В следобедните часове в сряда спасителите достигнаха до един от изгубилите се мъже. Оказа се, че високо в планината туристите са се разделили.